Слава Добрине нашій от Господ, скипі браті і сестри, скипі приятелі, зарадвах се, когато ми рекуха да отидем в Дома Господен. Каква голяма и неподправена е радостта на тези, които са обикнали и възлюбили Господа, които са познали стъпките на Неговото милосърдие, чието живот е скрит под крилото на святата Христова сигурност. За какво се радваше този велик юдейски цар Давид? Та тогава молитвения дом беше една обикновена скиния в сравнение с неговият величествен царски палат. Но Бог беше избрал нещо много по-значимо от златото и среброто. Той беше избрал да се среща с хората и това беше скинията, изпълнена с Божието присъствие, чистота, святост и божествена сила. Изпълнена с милосърдие и любов към човечеството. Днеска ние сме избрали по подобие на цар Давид същия добър избор. Да дойдем в молитвения дом пред святите, макар и невидими, но реално седящи Господни нозе. Да видим трона на Неговата святост и величие. И аз съм сигурен, че нашите духовни очи го виждат този трон. Защото там, където е хвалението на светиите от Израиля, в частност и църквата Христова, там е и тронът на Божията святост. Прекрасно хваление, в което се потопихме. Благодаря на Бога за младите хора, които се посветили живота на ранена, да служат по този прекрасен начин и прославят всемогъщият Господ Исус Христос. Защото на небето няма да има молители и проповедници, като брат Илия, брат Стефчо и другите, ще има хвалители. Нека тази благодатна сила, чистотата и изворите на Божието помазание никога да не се отделят от нашите сърца и нека молитвения дом винаги да бъде място за присъствие на всемогъщият Христос. Нека Бог да ни благославя. Ето, когато ние се спяхме в 2:00, някъде далеч на изток, 40 км от на север от Япония, една църква будуваше и се молеше за светиите по лицето на цялата земя. Знаете ли, че когато в България 2:00 в полунощ, точно тогава християните от остров Сахалин отиват в молитвения дом и започват своите първи молитви към всемогъщият Господ Исус Христос. Така е устроил Бог Вселената и в частично земята, че всичко, що диша, да хвали Господа. Благословен онзи народ, на когото Господ е Бог. Блажен онзи човек, комуто греховете са простени, беззаконието е заличено и името му записано в книгата на живота. Има стандарти и приоритетни неща, които хората трябва да издирват в живота си. Защото има значими и незначими неща. Първи и втори неща. Не случайно и нашият Господ е казал, първом потърсете Божието царство и Божията правда. И всичко останало ще ви се прибави. Днеска избрахме отново да дойдем при нашият Господ, да му се поклоним в дух и истина, да изкажем онази сърдечна любов, която небето ни е подарило, за да разберем пълнотата на божествените думи. Вижте каква любов е дал нам Отец, да се речем Божи чада, а и такива сме. Светът не знае смисълът на своя живот, защото ние знаем много добре, че отделени от нашият Господ, ние не може да сторим нищо. Не случайно и той каза, аз съм лозата, вие сте пръчките. Особено селските хора знаят какво е една пръчка, отделена от лозята. Лозовата пръчка за нищо не става, освен да бъде хвърлена в огъня, да бъде изгорена. Такъва е живота на хората, които не прибъдват в Господа, които не натърсят на рена Божието милосърдие, които са презрели истината, силата, съзвучието и значението на кръст. Защото словото на кръст е безумство за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Точно тази Божия сила ни е довела на правилното място, за да чуем тези благодатни, наставителни, добри и непреходни Божии думи. Бог е избрал да говори на своите си, че Словото Божие. Бог е дошъл да ни се обясни в свята любов. Дошъл е да каже колко много ни обича,
колко много държи на нас, колко много сила, святост е инвестирал в тези, които го любят. Защото Бог е обещал и го сторва в нашия живот, пазени с пълна сила, според Неговото славно се могъщество, за да издържиме и дълготърпиме всичко с радост. Ще отворим святата книга Библия и за кратко ще спрем коментара си върху стихови записани в Светото Евангелие на евангелист Йоанна. Ще прочетем стихове от 15 глава, от 5 стих надолу. Светото Евангелие на евангелист Йоанна, 15 глава, от 5 стих надолу. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мен и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не може да направите нищо. Но ако някой не пребъдва в мене, той бива изхвърлен като пръчка и изсъхва, и ги събират, и ги хвърлят в огъня, и те изгарят. Ако пребъдете в мен, и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете, и ще ви се сбъдне. Това се прослава моят Отец, да принасяте много плод, и така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така аз възлюбих вас, пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми. Както аз опазих заповеди на моят Отец и пребъдвам в неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед. Да се любите един другиго, както аз ви възлюбих. Амин. Скъпи брати и сестри, ето това е смисълът днеска да чуем думите на истината. Не случайно и нашият Господ се молеше в своята първосвещеническа молитва, казвайки: Отче, освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. И както ти си ме пратил в света, така и аз изпращам тях в света. За хората в света това слово не е нищо. Някой дори наричат и то от свещеници книгата Требник. Един свещеник ми казва: стига с този Требник, не го ли научи брат Илия Миланов? На Библията вика Требник. Каква голяма трагедия. Но ние ще благодарим за това свято любовно писмо, в което Бог е изразил волята на своето благодатно любящо сърце, разкрил хоризонта на великият полет към вечността, Царството Христово Божие, нека Бог да ни благославя. Една сестра в Благоевград ми казва: брат Илия, толкова години служа на Бога и нито веднъж не съм чула Неговия глас. Викам: сестро, това е голямо заблуждение. Винаги, когато отворим книгата Библия, ама винаги, отбите е, че чак до Откровение, 66 богословени книги са само едно и също – гласът на живият Бог. Неподправяне пулс на Христовото сърце, любовта и силата на Бога, който в шестия ден на своето творческо право реши нещо, което с нищо не може да се сравнява, казвайки: Бог, да направим човека. По образ и прилика наша да го направим. И вдъхна Бог човека жизнено дихание и стана човека жива душа. Бог днеска отново ни говори на сърцата и ние ще кажем: Боже, ние не желаем да сме само слушатели, но и изпълнители на Словото Божие, за да не лъжим себе си. Защото какво каза Бог: всеки, който слуша моите думи и не ги изпълнява, би го упрежил на човек, който построи къщата си на пясъчна основа. Заваляха дъждовете, задухаха ветровете, предойдоха водите и тази къща не устоя. И падането им биде голямо. Но Бог продължи: всеки, който слуша моите думи и ги изпълнява, би го упрежил на човек, който построи къщата си на канара. Заваляха дъждовете, задухаха ветровете, предойдоха и водите, но тази къща устоя, защото основата им беше канара. Ние сме избрали нашата основа
и това е нашият Господ Исус Христос. Кръгълният свят камък на Господнето Съзидателство, скъпоценният камък непознат от света, а толкова близък и възлюбен в Твоето и моето човешко сърце. Тази небесна светлина, която неугасимо свети и ръководи християните по лицето на цялата земя, онова свято небесно слънце, изгряло с изцерителни крили в живота на тези, които го любят, всемогъщият Христос, нека Бог да ни благославя. И така да насочим вниманието си към прочетените стихове. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който прибъдва в мен и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене, вие не може да сторите нищо. Една прекрасна картина, скъпи брати и сестри. Наистина лозата и пръчките живеят в взаимодействие. Живеят в зависимост една от друга. И макар, че Бог можеше да избере нещо друго, той се спря като направи нещо велико и с нищо несравнимо, образ и подобие на себе си. Например, той може да създаде човека под абсолютният контрол на Бога. Така да го програмира, че човек да е покорен за всяка една стъпка и всяко желание на Бога. Но тогава ние в никакъв случай няма да сме образ и подобие на Бога. Той ни направи и даде правото на избор. И не случайно, в Едемската градина Бог постави избора, за да покаже на всемира, че Бог е направил нещо с нищо несравнимо, среч образ и подобие на своята всъзди същност, наречено човек. И не случайно и каза, от всички дървета на Едемската градина да едете. Но от дървото на познанието на доброто и злото никак да не едете. Защото в часа, когато ще едете, непременно ще умрете. Вие знаете това прекрасно място, откъдето извърши огромна река, разделяйки се на четири ръкава – Фисон, Гион, Тигър и Евфрат. И ние, християните, веднага ще кажем, да, знам къде се намира тази Едемска градина. От Фисон и Гион не е останало нищо, освен две пресъхнали корита. Тигър и Евфрат и до ден днешен съществуват. Значи може да кажем къде се е намирала Едемската градина – в дворечието на днешна Месопотамия. Това не е някаква мистика и митология, а едни реални исторически събития, дошле във времето, с непреходна слава, значимо за тези, които го любят. Защото библейската археология разкри всичко, което хората казваха, че е митологично съществуващо. Не съществувал Ур-Халдейски, казват хората. Градът, от който тръгна бащата на вярата Авраам. Не съществува, да, но го намеряха. И точно там, където е писан в Словото Божие. Не съществувал Содом и Гомор. Да, но го намериха. И съвременните учени казват, че е унищожен точно по този начин, описан в святата книга Библия. Не съществувал новия ковчег. Да, но го намериха. Намериха го точно на място, където Библията определя. Заседна на планите на Арарат. И когато бях в Турция и питах туркинята, нашата екскурзоводка, какво наскоро откриха на планите на Арарат, ми тя каза новия ковчег. И какво казват по този повод вашите духовни водачи? Ми тя каза, че техните имами и ходжи казвали, че който видял новия ковчег, щял да умре. Ами сигурно ще умре от към беззаконието и възкръсне към светлината и истината, скъпи брати и сестри. Защото новият ковчег е нашият Господ Исус Христос. В него е скрит живота на светиите. Там е твоята и моята сигурност. Там е моята благодатна и твоята благодатна пръчка, натегната от кехлебарният гроз на последното време. Нека Бог да ни благославя. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Чудесни думи. И тази невероятна картина не връща назад във времето, когато се скитахме без Бога, когато вървяхме беззаконници пътища, когато имахме вид на благочестие, но бяхме отречени от Божията сила. Когато не бяхме народ, а сега сме народ придобит за милост, царско свещенство, род избран,
ще дана Божията святост, Христово оправдание и помазание. Благодаря на Бога за всеки един от вас. За това неизследимо съкровище, което Бог ни е подарил. И това съкровище се нарича Святият Божий Дух. Залогът за Твоята и моята истина. Залогът за Твоето и моето свидетелство. И колко добре го е казал Святия Божий Дух в следващия стих. Ако някой не пребъде в мен, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва. И събират ги и ги хвърлят в огъня и те изгарят. Колко много звезди в България изгряха на хоризонта и изчезнаха, скъпи брати и сестри. Представяйки се за мъдри, те глупееха. Смятайки се за велики, те погубваха своята безсмъртна човешка душа. Няма да забравя онзи момент, когато един ден преди разстрела на моя даш Илия Павлов, той беше извикан да дава някакви показания в съда. И когато излязах там, пред апартамента си, на стълбите минаваха хора и казаха: брат Илия, гледай какво прави твоя даш Илия Павлов, каза. Той е кръвопий, защо твоя Бог не го наказва, каза. Толкова човешки животи, каза, пропиля, унищожи и затри. И аз ги виждах, че те не ги интересуват какви животи е затрил и пропилял, а идваха да се дразнат с мен. Викам, скъпи приятели, те ми приличаха на онези книжници и фарисеи, които бяха уловили жената в прелюбодейство и я бяха довели при Господа в съботния ден. Господи, тази жена беше уловена в самото прелюбодейство. Такива по закона на Моисея трябва да бъдат убивани с камъни, ти прочее, що казваш. Така ми приличаха тези съвременни книжници и фарисеи. Знаете ли какво им казах? Викам, виж какво ще ви кажа. Бог е дълготърпелив, много милостив и твърде жалостив, но Бог никога не променя своите божествени думи. Не дейте се лъга. Бог поругаем не бива, защото Божият гняв се открива от небето спрямо всяко нечестие на човеците, които препятстват на пътя на Божията истина. Каквото посееш, това ще пожениш. С каквато мярка премериш, такава ще ти отмери и Бог. Който нож вади, от нож умира. Скоро ще видите мухогоновет ковчег на моята даш Илия Павлов. И те започнаха да ми се смеят. И аз говорех не защото трябваше да го вида, защото Бог не може да промени думите си. Влязах в къщи и започнах да штракам. С дистанционното, Първи канал, BTV и изтървах дистанционното. По телевизия Нова, Брейк, бягащата стрелка, беше изписано. Прекъсваща новина. Илия Павлов прострелян с куршум в сърцето. Скъпи брати и сестри, блажен онзи, чийто живот е скрепен с пълнотата на Божието милосърдие. Блажен онзи, който се е явил пред Господа такъва какъвто е, избрал да следва благочестието, силата, чистотата, помирителната мисия на кръста, великият свещен глас на Христовата любов. Отче, прости им, те не знаят какво вършат. И вижте какво се казва малко по-надолу. Ако някой пребъде в мен и думите му пребъдват в вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. Ако пребъдвате в мен и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. Ето откъде идва голямата трагедия на човеците. Човеците искат, между другото, като просеци или като някои хора, които смятат, че могат да управляват Божията воля, да си искат каквото си искат от Бога. И ако не им се даде, да казват, няма Бог. Че много просто, че Бог не е длъжен да отговаря на каквато и да е човешка прищявка. Ние сме длъжни да се съобразяваме с Неговата свята и суверенна воля. Защото Той е Твореца, а ние сме творението. Може ли, например, тази ваза да ми каже, ако аз съм я направил, какво да сторя с нея? Аз мога да я изчупя. Мога да направя нов модел, да правя с нея каквото си иска, защото аз съм собственика и тя е мое притежание. Много от хората дори не се замислят какво е направил Бог за тях. Знаете ли, че само ако Господ реши за две минути да вземе кислорода сега над бяла и цяла България, цял свят, всичко приключва.
А ние дори не се замисляме, че не служаваме дори и секунда напред Бог да ни подава този кислород. Той е негова собственост. Но Бог е дълготърпелив, много милостив и твърде жалостив. Бог е един свят Бог, който не държи сметка за годините на човешкото невежество и незнание. Той продължава да умолява. Продължава дори понякога в безмълвието да говори: към мене погледнете и спасени бъдете. Той продължава да люби с онази божествена любов, която никое човешко сърце няма да разбере широчината, височината и дълбочината на агапе любовта, заставила Творец-Създател да напусне небесния си трон, да облича в кротост смирение човешка плът и да извърши дело непосилно за човешките възможности. Нека Бог да ни благославя. Ако пребъдете в мене и думите ми пребъдат във вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. Тук отново виждаме една близка комуникация, едно близко докосване, едно лично отношение Бог, Творец, Създател и Неговото творение, наречено човек. Колко е тъжно на родителите, когато децата му се отдалечават от него. Колко е тъжно за родители да не чуват любимият глас на своите деца, които те са създали, които са инвестирали грижи, любов, болка, скрити сълзи. Колко е тъжно, скъпи брати и сестри. И представи си колко тежи сърцето на нашия Господ и в днешния ден. Не случайно и малко преди разпятието, той извика най-приближените до него апостоли и ученици Петър, Йоанна и Якова и какво им каза? Сподели какво ставаше вътре в неговото сърце. Душата ми е прескъбна до смърт. И аз вярвам, че тази сутрин душата на нашия Господ скърби за жителите на село Бяла, които не са направили добрият избор, които не са дошли в молитвения дом, не са дошли да чуят благодатните животворящи, изпълнени с сила, благочестие и благодат божествени думи. Не са дошли, за да бъдат онази добра почва, на която се е доброто семе на Христовата вечност. Нека Бог да ни благославя. Спомните ли се как нашият Господ плака над Иерусалим? Иерусалиме, Иерусалиме, колко пъти се опитвах да ви скрият като квачка, която крие под крилете пилците си, но вие не пожелахте. Скъпи брати и сестри, орелът ще връхлети, вълкът ще се опита да ограби от стадото Господне, защото времената са последни. Защото се сбъдват думите на пророк Иеремия: навсякъде е страх и трепет. Както виждате, всичко излиза извън контрол. Ислямска държава, насилие, абсолютно пълна морална разруха, политическо безхаберие, икономическо безнадеждие. Но аз ще кажа едно: не се гаси това, що не гасне. Онази жива надежда, онзи божествен пламък на сигурността в твоето и моето сърце, светлина, която ни води по тази тясна и свята пътека, трасирана с чистата кръв на Христовото помирение. Такива хора никога няма да загубят следата на тази пътека. Такива хора непременно ще повторят думите на апостол Павел: пътят се извървях, вярата се опазя. Скъпи брати и сестри, времето Господне настъпва. И така да живеем страх и богобоязъм. Както самият апостол Петър говореше, краят на всичко е наближил. И тъй живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Лично аз благодаря за Църквата Христова в село Бяла, която е един молитвен вик, един огън запален от любовта на кръста. И много от хората не знаят за тази църква в Бяла, но небето много добре ви познава, скъпи брати и сестри. Вашите молитви са благоуханен тимян. Вашите сълзи са събрани в чаша на Божието благодатно право. Блажени са плачущите, защото те ще се утешат. Блажени са онези, които са скрили живота си в Христос, облекли праведната мантия на Христовото оправдание, свети от светлината на Христовата вечност. Нека Бог да ни благославя. Ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват в вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне.
Няма друга алтернатива. Хората ни прочели една дума от Библията и спорят с Бога. Ами Бог няма да промени хода на събитията, записани в тази книга Библия. Самия святи Божи Дух, вдъхновителят на Библията, каза: Господи, поставил си си думите на Словото над името си. Велик авторитет. Свят авторитет. Кой отваря от българите? Аз казвам, ако изляза аз с тази Библия и така по центъра, ще срещна хиляди по хиляди презрителни усмивки на смешки или пък някаква нацупена физиономия. Он е лудия. Ама и аз няма да се очудя. Ако на нашия Господ казаха луте, бяс има в него, то колко ли по-заслужено и към нас такива упреци ще се отправят, скъпи брати и сестри. Но нека да се спомним думите на един голям Божий човек Моисея. Кореевите непокорци, 250 на брой се подиграваха на Божия човек. Моисея, само от тебе ли слуша Бог? Какво им каза Моисея? Утре Господ ще покаже своите си. Скъпи брати и сестри, денят Господен приближава. И аз се моля, запозете спокойствие, изпълнете сърцата си с мир и свята надежда. Защото Бог е обещал, че всеки, който има тази надежда в него, Божия син, какво се случва с него? Само чисте себе си. Така както е чист и той. Не се изискват големи религиозни или човешки подвизи, а да имаш надежда в Христос. Надежда в неговите святи и неприходни думи. Понеже аз живея, и вие ще живеете. Ако прибъдвате в мен и думите ми прибъдват във вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. Обратното е, ако не прибъдвате в мен и думите ми не прибъдват във вас, нищо няма да се случи във вашия живот. Ще бъдете човеци за окаяние. Защото не случайно и Библията, че с апостол Павел каза велики думи. Какво ми ползва, ако спечеля целия свят, а погубя безсмъртна човешка душа? Аз ги наричам тези безумци. Тя танцува едно лято. На времето имаше такъв шведски филм. Тя танцува едно лято. Тези, които не събират с Господа, танцуват едно кратковременно танго. А ние танцуваме вечния валс на Божията любов. Скрит в святата прегръдка и река на Божието помирение, нека Бог да ни благославя. Ако прибъдвате в мене и думите ми прибъдват вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви се сбъдне. И аз се моля, слушайте Божият глас, скъпи брати и сестри. Бъдете покорни на Божията воля. Не се увличайте от лъжи учението и фалшивият огън, който Сатана по един видим или невидим начин се опитва да вкара в нашите църкви. Нека да запазим онова свято и чисто Евангелие, което Бог ни е подарил, наставлявал във вековете. Онова свято и чисто Евангелие, което аз днеска чета, написано не с буквата, която убива, а с духът, който оживотворява. Написано не с мастилата, което може да изветре и да загуби устойността и загуби почеркът си. Написано с святата кръв на Христовото помирение, подпечатано всемогъщият печат на Божията вечност, святият Божий дух. Цялото Слово Божие е благословено и заслужава пълно приемане. И още нещо се казва. Ето да прочетем в следващия стих. Това се прославя моят Отец, да принасите много плод и така ще бъдете мои ученици. Ето Небесният Отец се радва, когато ние принасяме много плод. Но дайте забележим, кое е по-лошо от едно неплодно дърво. Ами дървото, което дава нетраен плод, не е ли така? Селските хора ще кажат и ще съгласят с мен. Не случайно и нашият Господ каза: аз ви извадих от този свят и превеселях в царството на Божията вечност, за да принасяте плод и плодът ви да бъде траен. Ето сега това е значимото, което искам да кажа. Защото представете си едно ябълково дърво, отрупано с много ябълки, ние се радваме, плодородие е голямо, слагаме ги в щагите, почваме да гризем през зимата, мете червива от червива по червива. Дърво и плод излагало нашата надежда. Плод, който не ни ползва, скъпи брати и сестри. По-добре дървото да беше безплодно, да се осигурим от някъде другаде доставка на качествени ябълки,
нежели много плод, който безпременно губи от своето съдържание и няма никаква стойност. И аз се моля, давайте траен плод, смирявайте се и нека вашето сърце да бъде кротко. Нека вашата божествена любов, подарена ви от Христа, да не бъде запазена само за вас, а да бъде светило, благослов и сила за тези, които погиват тъмнината на човешкото невежество. Нека Бог да ни благославя. Това се прославя, Отец ми, да принасяте много плод и плодът ви да бъде траен. И аз вярвам, че Църквата Христова в Бяла принася много плод. Защото дори вие не предполагате какво много силно като служение Бог е подарил на тази църква. Вие сте едно сърце, един дух, една вяра, един молитвен ходотай и издигнат небесната ръка за защита и закрила на светиите по лицето на цялата земя. Моята баба последните 3 години каза, че какво правя за Бога Иличо? Тя беше на 87 години, само се моля, каза. Викаме, баба ми, ти правиш много по-велики дела, отколкото аз ще обикалям по целия свят. Защото Библията казва, голяма сила има в усърната молитва на праведния. Ако аз обикалям с моите крака по целия свят, вие с вашата молитва обикалите целия всемир. И тази молитва като облагоханен тимян инвестира в сърцето на Божията слава. Излива благодат в благодат, сила в сила, благочестие в благочестие и мир в мир. Нека Бог да ни благославя. И сега малко по-нататък се казва нещо много значимо. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Скъпи брати и сестри, разберете. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Любовта на Отец е безкрайна. Тя е непроменлива величина. Бог е Отец. И Отец е любов. И какво искам да ви кажа? Ами, така както Отец е възлюбил Христос, така и Христос е възлюбил Църквата Христова. И той не вижда с божествената си милост по-бели от сняг. Или по-точно той не представя по-бели от сняг пред Небесният Отец. Едно момиченце там в неделните училища, учителката питала децата, има ли нещо, което всемогъщия, вседесъщият Бог не може да стори? И всички деца казали, не, Бог е всемогъщ, вседесъщ, всичко може. Но едно момиченце не се е съгласило с другите от детското неделно училище. Той казал, Госпожа, той всичко може, но едно не може. Не може да види моите грехове, скрити от святата кръв на Христовото помирение, слава да бъде на живия Бог. Ето това е любов, която покрива нашето беззаконие. Затова и Библията ни казва, преди всичко имайте усърна любов. Защото усърната любов какво прави? Покрива множество грехове. Всичко може да правим, но преди всичко се речи първо и с нищо несравнимо и да имаме помежду си усърна любов, която покрива множество грехове, извършени от нас, светиите. И това е факт. И тъй като отхвърли всяка злоба, удумничество, завист, пожелайте като духовни младенци чистото духовно мляко, за да пораснете за спасение на безсмъртната човешка душа. И аз смятам, че трябва да заключим устата си от към удумничество, скъпи брати и сестри. И да отворим широко благодатното право на Божия дух, да говори чрез нас, да умолява чрез нас, да люби чрез нас, да предупреждава чрез нас. Хора, покайте се. Защото Царството Божие приближи. Ако пазите заповедите ми, ще пребъдвате в моята любов. Както и аз опазих заповедите на отца си и пребъдвам в неговата любов. Виждате ли за моя връзката? Ние не можем да имаме любов, ако не пазим Божиите заповеди. А какви са тези заповеди? Да възлюбиш Господа Бога своего. С цялото душа, сърце, разум, с всичките си сили и ум. И втората, която никак не е по-маловажна от първата. И да любиш ближния, както любиш себе си. Не случайно е казано в Светото Писание, как казва, че ме любите мен, невидимият Бог, след като не любите ближният, когото виждате. Е това е илюзия, игра на думи. Не е ли така? Скъпи брати и сестри, време е
да порастем във вярата. Време е да ни приличаме като дечица, завличани от всяка вятър на лъжеученията. Време е, когато нашето сърце ще работи с ритъма на Христовата любов и води в дълбоките и святите води на Христовото помазание. Нека Бог да ни благославя. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. Виждате ли? Знаете ли колко ми става тъжно сърцето, когато видя моите дъщери да не са радостни? Да са унили, както казват хората, като легемията им е потълнала. Няма нищо по-безрадостно от това да видиш твоето обесърчено дете. Да искаш да му помогнеш и в същия смисъл и позиция да не можеш да го сториш. Затова вижте и много ви моля, запомнете тези думи. Защото днеска Господ говори на събранието в бяла. Това не са моите думи. Това са чистите неподправени, святи и благословени от Бога думи. Това ви говорих. За да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. И аз се моля, скъпи брати и сестри, дори и при сълзи, усмихвайте се на Господа и ближни. Добри през болка, продължавайте да се радвате. Защото самият апостол Павел каза, сега се радвам заедно с вас в своите скърби. Аз го наричам това вис пилотаж на един духовно съзрял човек, който е щел за просто нещо, абсолютно всичко, свързано с този земен елементарен живот, издигнат на крилете на Божието благодатно право, във високия полет към вечността, нека Бог да ни благославя. Не случайно и нашият Господ казва, не се радвайте, че бесовете ви се покоряват и вършите чудеса и знамения, но радвайте се, защото вашите имена са записани в книгата на живота. Представете си, това е царско право. Това е завет, направен завинаги. И нашите имена блестят с блясъка. Нашите имена блестят със силата и благочестието на Христовата любов горе в книгата на живота. И ти да си унил за това, че се е случило нещо неудачно, малко незначимо в твоя живот. Каквото и да се случва, апостол Павел може да каже, всичко счетох за измет. Заради онова превъзходно нещо. Познаването на моят Господ Христос Исус. Скъпи братко и сестро, отхвърлете бремето на деня. Не се взирайте в земната тегота и болка. Доста му е на деня, злото казва Словото Божие. А ние като езичниците мислим и за другия ден, дори и за другата седмица. Разбирате ли? Няма какво да мислим. Бог ни е подарил днешния ден. Ще го изживем с дъха на Божията прелест, красота и радост. Утрешният ден ще бъде по-добър, защото нашият Господ е обещал, понеже аз живея и вие ще живеете. Никой не може да ни ограби това безсмъртие, скъпи брати и сестри. Учете се да живеете в радостта на Господа. Учете се да страдате страданието на кръста. Това е една велика инвестиция, одобрена и радваща погледа на Пресвятата Троица. Бог Отец, Бог Син и Бог Святий Дух. Това ви говорих. За да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. Да бъдем тези радостни деца, които радват Небесният Отец, величаят святото му име и възторга на ангели, архангели и серовими и отправен към земята. Защото на нас Бог е подарил нещо много велико. Една голяма тайна, която дори и ангели Господни с любопитство желаят да надникнат. Ти и аз, на теб и мен, е пораено правото на благовестието. Ти и аз носим свидетелството за оправданието. И ако нашето свидетелство е някак си там хвърлено с крина на забравата, ако ума ни е заед с земните неща, как тогава ще се покаят беленчани? Как ще се покаят сливна ли и цялата земя? Знаете ли какво се случва? Някои си мислят, че има определени хора, чрез които Бог извършва делото си. Вярно, има такива хора, но когато богословите извършват едно социологическо проучване, разбират, че само около 3% от повярвалите на планетата Земя са повярвали от тези мощни свидетели на Божията слава, хора облечени с сила и слава, ходещи по лицето на цялата Земя.
над 75% от повярвалите християни са плод на личното свидетелство на обикновения християнин. На личното свидетелство. Вие сте значимите, разбирате ли? Не тези, които седят по амвоните и постоянно говорят, са ангажирани с работа. Не тези, дори които обхождат целия всемир и говорят с време и без време думите Божие. Вие сте хората, чрез които Бог може да докара Царството Божие все по-близо и по-близо до човешкия живот. Ако вие вървете с настроение и царска осанка, каквото и да ви говорят тия хора, дълбоко сърцето те ще покупнеят да имат това поведение. Защото аз дори когато най-много ме боли, винаги се усмихвам. Когато съм най-болен, най-много се моля за болните. Много ви моля, скъпи брати и сестри, радвайте се в Господа. И пак ви казвам, радвайте се в Господа. Защото нашият Господ идва скоро. И още нещо много важно, като лично искам да споделя с вас. Това са думите на нашият Господ. Това е моята заповед. Това е моята заповед. Тук нещата навлизат много сериозно русло. До сега говорехме за някакви пожелания, които може да изпълним или не изпълним, но тук чуваме нещо много значимо. Това е моята заповед. Ние, мъжете, които сме служили в армията, знам какво е да не изпълниш заповедта на главнокомандващи. И особено заповедта на главнокомандващия по време на война. Шансът ти да оцелеш е нулев. Тричленката ти се събира, присъда на място и разстрел. А ние сме във война, скъпи брати и сестри. Църквата Христова е 2000 години в една постоянна война. И тази война не е против плът и кръв, а против силите на поднебесната, казва святата книга Библия. И представете си по времето на тази война ние да не сме покорни на заповедта на генерала Вечността. Това е нещо много страшно. Не спекулирайте с милостта на Бога. Не ходете по върха на устроението на бръснача на Господнята благодат, а търсете същността и благодата, проистичаща от онази любов, подарена ни от небето. Това е моята заповед. Да се любите един другиго, така както аз ви възлюбих. Защото всеки един от нас е значим. Независимо колко, какъвто и да изглежда. Има такива незрачни хора в нашата църква, които света дори не ги поглежда, но те са светии от светлината. Много повече зачетени от президента Обама, нашия президент и Путин. Когато бях в Русия, един от приятелите на Путин, който отговаряше за енергетиката, не без основание казваше, брат Илия, на това високопоставено място съм ръкоположен лично от Путин. Той ме е сложил на това място. Представете си, енергетиката на Русия е нещо много мощно. Милиарди по милиарди долари. Аз му казах, много добро нещо да имаш приятел Путин и ти да си на това много отговорно място, но аз много директно и честно искам да ти кажа, скъпи приятелю, ако твой приятел Путин и ти не се покаеш пред моят Господ Исус Христос, по-добре да не сте се раждали на тази земя. Скъпи брати и сестри, усещате ли нюанса, великото предимство, което имаме? Не президенти и власти, а една църковна институция, която сме ние, оживотворените камъни на Божията любов, светлина и Христова вечност. Нека Бог да ни благославя. Разрешете ми на това да приключа, Бог във великата си милост да прибавя още много във вашите сърца, полезно за нашия духовен растеж, благочестие, радост и Христова любов. Амин. Отдавна не сме идвали в бяла, както виждате, в намален състав сме, но благодарим на Бога, защото чуваме добри известия. Брат Валентин, вие знаете и се молите усърдно за това голямо, бих нарекал, приключение и предизвикателство да достигнат последните народи на планетата Земя. Андрей Берглезов, този възкресение от Бога човек, който беше и гост, мисля, че в бяла, виждате, Андрей Белгрезов не са го видели, ма огромни църкви желаят да го видят. И постоянно се обаждат сега от Америка. Брат Илия, дай някаква връзка, той е човек да дойде там в Америка. Той дойде в църквата в бяла. Тук в църквата в бяла, ако отворим тефтера на сестра Зафирка, ще видим много известни личности да са идвали, които не са посетили другите големи църкви. Аз не си спомня някой виден Божий човек, помазаник,
да е дошел в България, да не е преминал в църквата Христова в Бяла. Аз се спомням и онзи момент, когато един ден на входната врата пред моят апартамент някой позвани. Гледам много финно облечен, млад мъж и млада жена. И те ми се представяха. Това беше един виден художник Рушко и директорката на радио Христо Ботев Астра. Много интересни имена. Рушко и Астра. Рушко връщал се от някаква реставрация в манастир към Бургаския край и те ми казаха, че са гледали филма «Божествено изцерение». И са го гледали с голям интерес и са пожелали да дойдат в моя дом. Казах им, съжалявам много, но аз нямам и секунда повече да ви отделя, защото тръгвам към църквата в село Бяла. Ако искате това да се случи и разговаряме след службата, заповядайте в Бяла. Тогава службица водеха долу, на първия етаж. Може би някой от вас се спомнят, Астраза Фирка, ако се отвори дневника, ама на секундата ще ви каже кога е бил, кой ден, кой час, кога е Рушко и Астра са били на това място. И тези хора приеха Исус за личен спасител. Църквата Христова помни идването на този човек, брат Митко, който седи на втория ред, нали? Ама аз като го качи в колата и повече не го снех. Директно за ухото и в молитвения дом. Видях тогава очудената му жена, сега благодаря на Бога за този прекрасен човек. За това свято помазание, което тече в сърцето му. За спасения дом, за Божиите обещания. Там, където повярва един, спаси той и целият му дом. Знаете ли съдбата на Рушко и на Астра? Малко по-късно тези хора се покаяха точно във вашият молитвен дом. И един ден тази жена ме покани в тях. Тя живее в центъра на София и ми беше приготвила една голяма изненада. Бях поканен на обяд в тази жена. Когато влязах в разкошният апартамент, тя каза, брат Илия, не знам каква ще бъде твоята реакция, но аз съм ти приготвила голяма изненада, не ми се сърди. Ето къде срещу нашия апартамент живее най-добрия богослов, професор в православната семинария, и аз още не съм убедена кой има правота. Ти, евангелският християнин или този православен защитник на вярата. Затова аз съм го поканила този професор без твое съгласие да чуя диспута и разговорът между вас двамата. Викам, Астра ми, това е твоя дом и ти можеш да каниш когото си искаш. Аз мога ли да ти кажа кого ти трябва да поканиш? След малко се яви професора, който не беше повече от 45 години. Първата му реакция, нервно запали една цигара. Второ, посегна към уискито, което му беше сложено до него. И знаете ли какво направи? Започна да ми цитира на старосемитски език цели глави от Стария Завет. Знаете, че Стария Завет е написан на старосемитски език. Той го цитираше в едно и след това ми го превеждаше на български. Ме аз не знам дори една глава от Стария Завет на Исус, нежели на старосемитски. Той се прехвърли на Новия Завет и ми го цитираше на Исус на старогръцки език. И след това ми го превеждаше на Исус на български език. О, каква голяма трагедия, скъпи брати и сестри. Имайки вид на благочестие, на отречени от Божията сила. Четенето на много книги без Божия дух е труд на плътта и не полза човек. Каза господин професоре, вие имате невероятно знание върху Библията, но едно ви липсва. Познанието на моят възкръснал Господ Исус Христос. И когато започнах да говоря, този човек забрави да пуши, забрави да пие, не повече от 5 минути. Затова Астра се изправи и каза, брат Илия, съмненията отпаднаха. Утре пътувам за Израел и ще се кръсти в река Йордан, така както се е кръстил моят Господ, а не по православните обичаи, слава да бъде на Бога. И когато тази жена, която беше благословена точно във вашата църква, съпруга си, влизат в река Йордан и излизат от водния гроб, огромен кръст се явява и следва автобуса им чак до Ерусалим и хотела им, слава да бъде на живия Бог. Има сила в църквата Христова в Бяла. Има едно особено благоволение на Божията милост за всички вас. Нека Бог да ви благославя. И така, брат Валентин, имаме вече частично знание за нещата, които са станали. Там има няколко племена, които все още не са достигнати. А нашият Господ какво каза? Когато благата вест се проповяда по лицето на цялата земя, за заявление на цялата вселена, тогава ще дойде свършекът.
Ето има едно тафларско племе, което не е останало повече от 500 човек. Аз вярвам, че когато брат Валю се върне тук и донесе видеоматериалите, които снимат, ще имаме възможност да ги видим прожектирани в църквата и да видим делата Господни, които Бог е свършил чрез тях. Андрей Белегрезов, брат Валентин и още група Божии хора пътуват от тези крайни пределни точки на планетата Земя. Вика, в момента студа е около минус 40 градуса, ама това все още не е крайната фаза и критична. Там, където те се движат към Камчатка, студът достига до минус 60 градуса. Сибиряци си викат, при минус 30 ние едем сладолед. Значи, братта ни яда сладолед, защото е минус 40 сега, уверяваме. Може би брат Иван ви е показал видеоклипчето, едно малко клипче, което виждате как този жип се накланя там по бълбуната лед. Изведнъж буквално се пропуква леда и вода се появява. Представете си, това са 4000 км по замръзналите реки. Отляво и дясно скали, от никъде път, никаква надежда, никаква комуникация. Водата под леда е точно 10 метра. Пък е дори и да ни попадам, брат Валю вика, направо ми умаля ръката да стискам, да отварям вратата и да бягаме, защото всеки момент може да потънем. Голяма част от пространството и времето са го преодоляли пешком, поради невъзможност жипът да се движи под товара на хората. Но са достигнали до тафларското племе. Проповядвали са величието на кръста и значимостта на Христовото помирение. Достигнали са и до якутските народи, а сега се отправят директно към Камчатка, до така наречените чукчата или ескимоски племена. И аз вярвам, че от тези племена ще има представители във вечното царство на Господа Исуса Христа. Нека Бог да ни благославя. Молете се за тази експедиция, скъпи брати и сестри. Финала на тази експедиция ще бъде 15 март, в който ние очакваме брат Вали отново да се върне. И тогава целият екип отново ще дойдем, отново ще прославим Бога и ще послужим така, както подобава на свети от светлината на Христовото царство. Нека Бог да ни благославя. Има ли хора, които още не са се помирили в нашето събрание с Бога? Има ли такива хора, които не са сигурни, че ако сега Христос дойде и отвори книгите, тяхните имена няма да бъдат намерени записани там? Ако само за секунда се колебаеш, че твоето име не е записано в книгата на живота, аз те моля, скъпи приятелю, знаеш ли защо те моля? Защото докато се колебаеш, може последното име вече да се изписва в тази книга. Листата на книгата на живота не са останали много листа. Чисто и просто ние живеем 12 без пред преди идването на нашия Господ Исус Христос. А Господ предупреждава онези хора, чието имена не бъдат намерени записани в книгата на живота, какво? Ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Там, където огънят не окасва и червят не умира. И аз ви моля, направете една равностойка. Там ли ви е името? Направете едно просто математическо изчисление. Живее ли Христос във вас? Защото Библията казва, този, който има Божия син, има този вечен живот. Този, който няма Божия син, няма този вечен живот. Простичко е, нали? И Библията още по-просто упростява нещата. Тези, които нямат Христовия дух, си речи, не са родени от Божия дух, те не са Христови. И ако Христос живее вътре във вас, то при все, че тялото ви е мъртво поради грехът, духът ви е жив поради правдата. Има ли такива хора, които днес желаят да поканят Господ като личен спасител? Да се померят с Него? Да го помолят за прошка, да им подари вечен живот? И запиши имената им в книгата на живота. Има ли такива хора? Ще помоля, ако има такива хора, без да се срамуват нито за секунда, да се издигнат ръката пред Бога. Има ли такива хора? Не виждам нито една издигната ръка, за голямо съжаление. Или пък, може би всички до един са вярващи, така ли да сметна? Ема аз ще проверя. Всички, които са сигурни, че имената им са записани в книгата на живота, и ако Христос сега дойде, ще го погледна с радост, ще помоля да се издигнат ръката пред Бога. И аз сега да видя. И някой малко по-плахо, но се издигнаха ръката. Слава да бъде на Господа! Слава да бъде на Бога! Всички издигнаха ръката си точно така.
Господ не се влияе от нашите чувства. Даже е плахо, щом се издигаш ръката, значи има в твоето сърце една вяра, която те е накарал да задвижиш своята ръка. Слава да бъде на живия Бог! Благодаря за светиите от светлината в село Бяла. Вярвам, че Божията милост и благодат ще се умножават. Искам да ви кажа, че аз, когато брат Валдемар казваше: абе, брат Илия, като се пенсионирах, моята работа в Господа се удвои. Аз малко така гледах с насмешка, а сега точно това се оказа. Откъд съм пенсионирах, моята работа в Господа се удвои. Сега покрай тая телевизия постоянно ви казвам, ако телефона само 20-30 минути не е включен, виждам 23 или 4 съобщения, които хора са опитвали да се свържат с мен. Само през отпуската аз трябваше да проповядам на повече от 600 човека, може да си представите. Е, в петък пък бях в телевизията и от 1 часа до 8 вечерта работехме на тази тема — благовестието, да докараме в домовете на хората образа Христов, и чуваме чудесни отзиви. Хората, които гледат тези телевизионни предавания, които вървят по Комнет телевизията, вървят, разбира се, в интернета, в нашия християнски сайт. След дългогодишна борба в България вече има евангелска телевизия. Лицензирана 24-часова евангелска телевизия. И това е единствено само в Румъния и в България. Излъчванията вървят не само за България, ами вървят до Канада, вървят до Штатите. И хич не е лесно да станеш пред тия камери и в продължение на няколко часа да говори Словото Божие. Но аз виждам съответният отговор, който получаваме от хората, гледайки тези предавания. Един от моите приятели, бившият началник на Държавна сигурност в Сливен, он един ме срещна и там, той е в съда сега съдия, и той винаги така с презрение, с неохота, за Бог не иска да говори, макар че сме бивши приятели с него. Спря ме и каза: брат Илия, снощи прещраквах каналите на телевизията. BTV, смятах да гледам Слав Трифонов, изведнъж попадам на вашето предаване, Българска християнска телевизия. Погледа ми беше приковано това предаване. И благодаря, вика, че тая телевизия има възможност да се превърта лентата, и втори път го гледах. Много се моля, каза, дай ми телефона си, защото имам желание в домашни условия да ти задам много сериозни въпроси, които предизвикаха гледането на това предаване. Слава да бъде на Бога! Хора, които са гледали такова наше предаване, цяло семейство, брат Иван е свидетел, това са в Бостън хората, които са гледали такова предаване и рекле: бе, как може да станат тези чудеса? Това са болни мъж и жена, млади хора от ревматоиден артрит. Даже жената е прекратила работа поради невъзможност да се носи вече и чантичката от болки. Едната от големите им дъщери, те пред нея не казаха, е била болна от белодробен рак. Другото момиченце с голям тумор в колянната става. И когато решихме да гледаме, каза, и да се молим с тази молитва, защото аз там говоря първо проповед, да се покая, да приемат Исус за личен спасител, и след това се моля и за болните. Решихме да приемем Исус за личен спасител, а същевременно след това и да се молим в молитвата. И Бог изцарява цялото семейство. Миналата година, когато бяхме в Съединените американски щати, чухме тяхното свидетелство. Не само това, ами са влезли във водно кръщение, здраво са вдигнали кръста си и последвали следата на Христовото упрощение от кръста до величието на хананската вечна земя, небесния Иерусалим. Нека Бог да ни благославя. Друго пък семейство, родители са гледали предаването и са имали 3-годишна церебрално детска пареза, парализирана дъщеричка. След проповедта и молитвата детето е напълно изцерено. Сестра Марта Заплишни докара един техен сънародник. Бях много радостен, когато влязах в църквата на Марта Заплишни. Нали знаете коя е Марта Заплишни? Това е дъщерята на Дионисий Заплишни, който с Иван Воронаев 1920 година идват в България и донасят благата вест за кръщението в Святия Божий Дух. Тая сестра сега е на 95 години. И беше ми интересно, вика, брат Илия, абе, когато моят, вика, съпруг Девид премине във вечността, се чуди към къде да отида, при кой от дъщерите или синовете да отида. Тя на 95 години, Девид на 91, тя мисли, тя смята да не умира, тая жена. На 95 години силна, здрава, ама ти казвам, като огън жена, като гвардейци Магарда, и казала в църквата:
Първото знаме, което ще сложите тая американска църква, е българското знаме. И аз влязах и видях, че на първо място, даже с снег нарочно да го видят хората, в американската църква е сложено българското знаме. Защото когато вие американците не съществуващи като нация, българският народ ограмотен е имал златен век, е носил великото послание за вечен живот до племена и народи, слава да бъде на Бога. Е тази Марта за Плишнев в ревността се докара един американец от Паркинсон и Бог в четвъртък беше в молитвата, в събота този човек беше напълно здрав, слава да бъде на Бога. Сега ще се молим, скъпи брати и сестри. Ако вие имате комнет, може да ги гледате, е предаване всяка събота в 10 и 22.00. Имам такива предавания и в неделя в 10 и 22.00. А тия предавания може да ги видите и в интернет. BHTV, това абревиатура на английски, BHTV 2010 и ще ги намерите в интернет. Може да ги кажете на хората да ги гледат, особено невярващите хора. Защото те може да не дойдат църквата, ама пък да пожелаят да го видят и да се покаят и тогава да дойдат в църквата. Това е самия мотив на тия предавания. Защото когато бях в Гърция, чух от брат Луи Фенгус, че благодарение на радиото, което са направили на 300 000 гърци, слушайки радиото, приемайки Исуса Христа, сега са изпълнили църквата Христова със своето присъствие. Слава да бъде на живия Бог! Сега ще се молим и за болните. Нека се сдига на ръка да представим нужда на страдащи, близки, приятели и родственици, да издигнем глас на моление и застъпничество за тях преди всичко. Ще се молим, разбира се, и за всички присъстващи. Ако носите дрешки, това е библейско право и вяра. Ще се молим и на дрешките. Нека да се изправим на тази молитва. В знак на смирение да положим дясна ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно да се помолим свято Божие присъствие. Нека да кажем на глас. Отче наш, небесни нас Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим. Стори това изцерение, защото Ти толкова се възлюби света, че даде Своят единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал, там, където двама и повече хора са събрани в Моето име. И аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И Те молим в името на Христа. Жой фарлово ривидейт в името на Господа Исуса Христа извъкваме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат примахнати и отстранени със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрешка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин! Нека всички като един да кажем благодарим Ти, Господи! И да заемем местата, скъпи брати и сестри. Да заемем местата си с радост. Аз вярвам, че ще има такива свидетелства. Бог е докоснал някой в тази минута и изцелил други в по-продължително време. Само ще ви моля да не казвате, ма той е трън в плътта, какво да проверявам. Много от хората съм чувал от християните, които дълго боледуват и не получават изцеление, да кажат, ами това е трън в плътта. Ами не е трън в плътта. До онзи момент, когато по подобие на апостол Павел не чуеш, доста ти е Павле, Еванкия, Митко, Илия, благодата, Бог в него се прославя. Ако чуеш нещо подобно, тогава казваш, да, аз няма да се моля за тази болест, защото Бог в моята немощ ще носи славата си върху мен. Но не си ли го чул такова нещо? Приеми изцелението в днешния ден. Разказвам случая с брат Найден. Брат Найден, това е един много стар вярващ, той е вече в славата Божия.
Брат найден, който директно дойде и много честен човек, обичам такива хора, каза: брат Илия, на твоята молитва аз никога не се моля. Директно го каза човек. И аз го погледнах и не разбирах защо той не се моли на моята молитва. Викам: защо не се молиш, брат Найдене? Ми как да се моля, вика, ти за толкова 20 години не можа ли да научиш още една втора молитва, вика. Се си най-същата молитва, вика, се молиш, като православна ми изглежда. Била православна, викам: брат Найдене, виж какво ще каже. Това си е твое право, ясни ти се сърде. Прави каквото си искаш и се моли както ти знаеш, имаш такова право. Минаха няколко години по-късно и отиваме към молитвения дом. В Казанлък гледам един човек, ма аз го познах, брат Найден. С една бастунка, ма едвам крачи към молитвения дом и все пак към молитвения дом. Изравних се с него, викам: здравей, брат Найден, здравей, брат Илия Миланов. Какво става, викам, що става бастуна, как така едвам вървиш? Ох, вика, колените ни страшни шипо и големи болки. Аз само се усмихнах и нищо не му казах. И го отминах. Когато отидахме в молитвения дом, той беше най-накрая в молитвения дом. Когато казах да се справим, той първи се изправи, макар че едвам се изправяш. Когато казах знак на смирение да положим дясна ръка, моментално я сложи на сърцето си. Когато казах Отче наш, неговия глас отчетливо се чуваше от всички останали. Отче наш! Когато казах пробвайте, първият човек, който пробваше, беше брат Найден. Ама вие знаете, че тия шипове така не се махат. 40 дена след смъртта те се врасват костната система. Но този човек с вяра пробваше, пробваше. И знаеш, рязко започна да коленичи, хукна към амвона и започна да вика: бягай, Найдене, бягай, най-после и тебе Господ те изцери. Ами викам най-после, защото стана като децата. Не погледна на православната молитва на брат Илия Миланов, погледна на раните Христови, които днеска се изцеряваме, слава да бъде на живия Бог. Така че махнете тръмва в пътя и приемете изцерението, подарено в днешния ден от Бога. Слава да бъде на Бога. Се издига на ръка отново да благодарим. Ще помоля братята и сестрата от хвалението.